Знаеш, нещо, което със сигурност малко хора са чували, защото не се тиражира така много в публичното пространство. Според някои учени това не само е напълно възможно, а е съвсем вероятно и то не е много далеч в бъдещето. С помощта на свободната енергия ще можем да пътуваме в космоса, така както го правим на Земята. Все едно да си отидете до Щатите, примерно. Краят на световната енергийна криза идва с иновативните технологии на фондация Кеше. Сега ще видите съвсем отблизо за какво става въпрос. Край на енергийната криза, на недостига на вода и гориво. Това е един химерен свят, но според създателя на фондация Кеше Мерхам Тевалок Кеше, това е повече от възможно. Мерхам Кеше е на 54 години. Завършва ядрено инженерство в Лондонския университет. Години наред той твори, но не какво да е, а реактор, който произвежда енергия от чист и безопасен водород. Кеше разработва и плазмена ядрена система, чрез която международните граници ще престанат да имат значение. Благодарение на въпросната система, пътуване от Техеран до Ню-Йорк ще отнеме само 10 минути. По-важното е, че такова пътуване не струва нищо като разход. Още по-фрапиращо е твърдението на Кеше за пътуване във времето. Плазмените реактори, които той създава, могат да генерират свои собствени магнитни и гравитационни полета на Земята. Това прави напълно възможно изобретяването на нови плавателни и летателни средства. Именно заради това, че летателният апарат ще създава свое собствено гравитационно поле, астронавтите ще могат да се движат в него по обичайния начин и да имат същата степен на гравитация, все едно са на Земята. Твърди се, че тази технология ще предлага не само полет, по-бърз от скоростта на светлината, но и почти мигновенно преместване в пространството. Тази технология ще бъде използвана, за да се решат най-належащите световни проблеми. Може да се произвежда енергия, възможно е производството на батерии и плазмени силови генератори до 10 кВт, които нямат нужда от гориво. Като така се осигурява чиста и евтина енергия. Плазмени реактори с двойно магнитно поле ще могат да повдигат превозни средства или кораби. Ще бъдат възможни пътувания в космоса при такива условия, както тези на Земята. Много лесно е да се отхвърли тази технология като фантастична, с изключение на факта, че вече са направени многобройни конкретни заявки за патент. Опасно за... Ние всъщност, уважаеми зрители, с Андрей Ангелов, езотерик, започнахме вече темата, защото е изключително интересно и смея да твърдя, че не е много публично обявявана тази тема за фондация Кеше и това, което всъщност прави самата фондация, казано много накратко видяхте в това видео. Нещо наистина революционно. Смея да твърдя една много голяма крачка в човешката еволюция. Да, нали така? Може да се каже. Имаше едно нещо, което тук говорихме с ваши колеги. Защо такава позитивна реакция има в социалните мрежи? Точно така. Аз ще ви кажа защо. Вас не ви ли писна през тази година, непрекъснато се говори само за лоши неща. То край на света ли сега не очакваме, то финансови кризи ли не бяха, то сваляне на рейтинги ли не бяха. И единствената позитивна вест, която излезе, беше когато фондация Кеше обяви, че на 21 септември започва нова позитивна ера в живота на човечеството. И други говорят за това. Не е само позитивно. Той даде конкретен план. Конкретен план. Това, което вие цитирахте за Ню-Йорк, там, за такова, беше точно в това изложение. Искам да кажем тук на хората, които за първи път чуват въобще за фондация Кеше, за въобще какво се случва около това, да им кажем какво разработва самата фондация. Сега. И защо наистина това е една еволюция и революция въобще в историята. Сега, фондация Кеше, трябва да ви кажа, че е тъждествена на самия Мерхам Кеше. Той е едноличен създател, собственик, ръководител на фондацията, така че всъщност тя по-скоро е инструментът, чрез който той действа. Става въпрос за... Тя се занимава основно с космически технологии. Самият Кеше е ядрен физик, доколкото знам. Самият Кеше е ядрен физик, завършил в Лондон, точно така, с ирански паспорт, но като цяло е живял, мисля, почти през цялото време на Запад. Те много хора не знаят, че много иранци, особено след революцията на Хомейни, живеят на Запад и са много добре там вградени. Сега, става въпрос за следното. Фондацията, нейният основен предмет на дейност са космически технологии. Това е основният предмет на дейност. Тоест, става въпрос за
главно за нов тип двигатели, основани на плазма, благодарение на които се оказва, че изключително поевтинява всяка вид пътуване, независимо дали става дума за пътуване до Луната, на използване на енергии на природата, които са досега въобще неизвестни. Не само чист водород, а главно и плазма. Те са главно плазмена основа, но чисти водород е по-скоро като катализатор там. Но и създаване на магнитни, на гравитационни полета. Значи това е едно от интересните неща, че създавайки гравитационно поле, вие може да се чувствате съответно летателен апарат, както все едно сме си тук с вас. Тоест това казва, че имаме възможност да летим до космоса без никакъв проблем, без никакъв проблем. Значи защо много хора се чудиха как ще летят така скоростно, примерно от Техеран до Нью-Йорк, нали? Каза, че ускорението е много голямо. Не, въпрос е за ускорението, не за скоростта. Скоростта има и в момента доста бързи неща. Нали ускорението е много голямо? Ами с тази гравитационна технология вие всъщност нещо така се чувствате както все едно сте си седнали. Правени ли са вече такива експерименти? Те са правени са в експериментални условия, а дали изобщо са правени в по-сериозни условия, никой не знае. Ще ви обясня защо. Първата държава, която е приела технология от кеше, е Иран. Иран, точно така. И там това, което хубаво да се знае, през декември миналата година американците, които имат едни безпилотни шпионски самолети за снимане, стел технология, която по техни данни не може да бъде засечен от никой радар от света. Така се оказа, че иранците оставете, че го засекоха самолета, но те го накараха да кацне. Разбирате ли? А това е странно, защото той е със специална кодировка и по CNN казаха, че е абсурдно иранците да разбият кодировката. И Кеше каза, той го има в сайта на фундацията да се претендира, че са го именно с полета, са го свалили с полета. Защото няма как, разбирате ли, той не се подчинява на чужди команди, а той каснаха, пуснаха го по телевизията. Американците известно време се правиха на ударени, след което признаха, че самолетът е техен и лично Барак Обама излезе и помоли Иран да му върне самолета. Не го ли знаете? Има на фундация Кеше, има куп. А вярно ли е това, че Италия, Иран, Япония, Русия са закупили или фундация Кеше дала безвъзмездно патент? Фундация Кеше не продава патенти. Фундация Кеше предложи още на 6 септември на всички държави, които пожелаят да получат безвъзмездно, безплатно патентите. Значи, сега, оказва се, че тъй като все пак фундация Кеше някакси до този момент беше не кой знае колко известна, започнаха някакси нещата в началото плахо. Първата държава, която беше обявена, беше Сиера Леоне. След това се оказа, че африканските държави искат да правят своя космическа програма от тип НАС. Той замина Кеше в Сиера Леоне. След това изведнъж се оказа, че втората държава, която официално прие, е Италия. Италия. Така, тя не само, че прие официално, но министъра на външните работи отговаря в парламента по този въпрос. Така че имаме във всички случаи... Америка имат ли такъв патент? Америка наскоро прие официално също патентите на Кеше, за което той лично благодари на посланника и на Барак Обама. Добре, въпреки всичко, аз мисля, не само че Америка, има Индия, има Бразилия, има Китай, има Русия. Да. Значи не бих казал... И защо не започнат да се задействат тези неща, за да вече да влизат в, как да кажа, честно казвам, аз искам специално да поздравя вашето предаване и за друго. Знаете ли, че в България много хора мислят, че тук някакви сили нарочно са забранили на преса, журналисти да се занимават с това въпрос, което не е верно. Значи аз съм видял, че там, където хората се интересуват, разбира се, вестник Република пусна 5 материала, непрекъснато интервюираше нашия посланник там и никой не е казал копче. Така че да използваме случая, да видим, че не живеем в страна, където... Да, освен ако ние не сме разбрали, но мисля, че няма такава. Според мен по-скоро има в някои журналисти автоцензура, от рода не би случайно да е някаква ефтина сензация, те да се изложат. И сега, когато някой точно това казва, че действително така е една ефтин малко популизъм около това. Дайте да говорим и за това, че той казва, че всъщност електричеството, как да кажа, ще бъде на съвсем... Дори няма да плащаме за това. Не, значи вижте сега, фундация Кеше предлага действително енергия, такива генератори за електрически ток на плазмена база, но те не са кой знае колко мощни. Те са, примерно, едните са 3-4 киловата мощност, другите са, мисля, че до 10 трябваше да бъдат. Действително, веднъж като е задвижен, работи 50 години без да го пипате.
Без да го пипаме. Да. Обаче не е единствения кеше, който се занимава с това. Например, Андреа Роси в Италия на друга база в момента. Отоплителни тела, те бяха пак до 10 кВт, едните, другите бяха до 15 мегавата даже, за оранжери и прочие. Така че в момента на много места се работи активно на този фронт. Даже мога да ви кажа за мое удивление. А вярно ли е това, че статичните реактори работят в стайни условия? Първите вече са направени. Да, те не са големи. Колко са големи? Колко са? Някакъв котия. Той на Роси се горе-долу едно купче, което може да сложи там за загряване на вода. Така че те не са. Добре, няма ги на пазара, аз за това ви гледам с такова очудване. Защо? На пазара трябва да се появят първите до края на декември. Те са купени 10 000 бройки. И тук в България? Не, за съжаление, България имаше желаещи да си купат, но през това време Кеше вече разви много активно тези контакти с правителствата и заяви, че от сега нататък само през правителствата. Защото той има една стратегия да не се получи някой да се опита да прави бизнес и да наложи нови условия, разбирате ли, безконтролни. Съвсем възможно е това да се случи. Това беше идеята, че приходите от тия неща трябва да дойдат в ръцете на самите страни. Разбирате ли, ако България, примерно, има тези приходи, които ще дойдат, трябва да бъдат в полза на България. Той не претендира за патентите да се плащат. Но Аз, колкото разбрах, все пак има някаква цена. За, примерно, за негова покана, не за патентите. За това той да присъства някъде. Вижте, ако искате да отидете на лекция в центъра на Кеше, мисля, че беше 50 евро цената. Да, може всеки да ходи на лекцията. А според вас, въобще, готови ли сме самите ние да поемем това, което той ни предлага? Мислите ли, че сме достатъчно добронамерени и това няма да се изкриви в крайна сметка в ръцете на някой? Аз искам все пак да кажа на някой, като много оптимистично гледат на тия технологии, ще си имат и негативна страна. Както Мехран Кеше каза, че тези технологии са толкова разрушителни, че обезмислят войната. Добре. Нали разбирате, че не може да има плюс без минус. Нали, щом нещо е мощно. Значи, в момента Мехран Кеше е най-силен интерес има в НАСА. Той трябваше на тази демонстрация, която бългийците блокираха, да дойдат присъстват 3 американски астронавти. Значи, това е интересното за тях. Кога става въпрос за космическите полети, защото това е много важно. Значи, което страна първа започва да произвежда тия нови летателни технологии. С това вече вие разбирате, че ще ги пусне на пазара. Да се кодоши, че ние сигурно ще купуваме летящи чини от Китай. Защото китайците най-ефтино ще ги произведат. Нали разбирате, че вие в момента казвате неща, които просто са наистина революционно звучат? Да, но чакайте сега. Значи аз, когато бях по-млад, ако някой ми беше казал, че има интернет, скайп, GSM, ще да го кажа, че ще много революционно звучи. Това го нямаше даже в някакви книжки, имаше там, какво ще стане, не знам колко години, никой не го беше планирал. Дайте да отидем още малко по-надалече. Стига се дори до там, че се говори, може да се пътува във времето, в смисъл в миналото, бъдещето, в струните на миналото как ще пътувате в миналото? Нали? Кой знае? Ще отидете и ще убиете родителите си, няма да се родите. Нали? Кой знае? Има много романи написани. Знам, не. Логически не е възможно. Значи, може би може да се види миналото ясновидски, да, но и там в Акаша, не знам, но да се сменя миналото, това означава да се смениш косвено настоящето. То става за филми, има много хубави филми. Теоретично е възможно. Но теоретично не е възможно. Практически е възможно да се направи филм. А вярно ли е, че наистина можем да стигаме, да речем, от България до Щатите за 8 минути или 10, примерно? Ами да, защото вижте сега, при такава висока скорост, то няма значение. Въпросът тук не е до разстоянието, защото разстоянието е нещо относително, а въпросът е чисто и просто за ускорението и той го премахва чрез тези гравитационни технологии. Значи за 10 минути от тук до Ню Йорк ще ходим? Да, няма никакъв проблем. Значи въпросът е следния, че разстоянията ние ги мерим в зависимост от скоростта, с която се движи дадения летателен апарат. Да. Има ли хора, които искат да спрат това нещо, да не придобива широка популярност? Въпреки всички теории на конспирацията, мисля, че няма. Няма? Не. Значи, Кеше покани на 21 септември един германец, професор Константин Майл, който нарича новия Тесла. Защото той е голям специалист и прави демонстрации даже с самият... В Белгия ли се случва това? Да, в Белгия. Доколкото знам, ние също сме били поканени. Човек от страна на българското правителство, но
Значи, посланник беше заявил, че посолството няма да ходи на никакви мероприятия на фондация Кеши и по този въпрос се отнася към Външно министерство. Външно министерство отговори, това го има в вестник Република, че знае за фондация Кеши и няма какво да коментира по въпроса. Това е в момента. Това не ме очудва, защото практика на всички държави, докато нещо не стане, да не го обявяват също. Ние хабер си нямахме, че Китай, Русия, Щатите, изведнъж те ще... Значи все пак има някакво информационно затъмнение. По-скоро има друго, че Кеше има проблем с белгийското правителство. И с Белгия. Белгия, доколкото той беше казал, е купила също патенти, е наляла много пари в технологиите и в момента той беше казал, че в Белгия се намира като в открит затвор. Така го беше казал, направо. Мария, Любо Методиев тук пише, че до вечера ще ходим в Таймс Скуер за 10 минути и ще се верне, ако искаш една рокличка от там. От Пето Авеню. Да ви купи. Но реално погледнато, Кеше действа много интелигентно, без той не се да конфронтира с никой. С Съединените щати, да готов е даже да бъде посредник за мир между Израел и Иран. Разбирате ли, той не е конфликтна фигура и стратег. Действа по методично, така и като гледам доста голям успех. Усмихвам се просто, защото според мен много примери в историята показват, че въпреки всичко хората са, как да кажа, вътрешно не готови да приемат с отворени обятия новите неща и наистина това, което тотално може да промени на хипотеза моя? Така че може би това ще се случи сега. Разрешите ли на моя хипотеза? И финал. Да. Значи, до сега човечеството живееше, как да ви кажат, някакви на самотен остров хора. Представете си, че в момента просто действително предстои контакт с други цивилизации по-висши и тази физика на Кешедет никъде я няма. Много логично звучи, но никой не я знае. Така е, да. Всъщност всичко това е готова извънземна технология, защото той говори за тия неща, сякаш там е живял, там е врял и кипял. И непрекъснато говори как ние като отидем в космоса вече ще бъдем равноправни в общуването с разумните същества. Ще идва ли в България? По принцип има много желаещи да го бъде поканен. Знам, че ще правите и вие също така. Фундация или асоциация? Фундация ще правиме. Но мисля, че това е въпрос на близко бъдеще. Всичко това е въпрос на близко бъдеще. Както ви казах, очакваме информация от електрическите реактори до края на годината. Защото те трябва да ги получат хората, които са ги платили. Ние направо да отправим от тук една покана към Мехран Кеше да гостува в деня от близо. Много по-добре той да гостува. Мисля, че ние сме неговите приятели, за да обясним. Много по-добре той да гостува тук, отколкото аз. Ще бъде по-интересно за зрителите. Наистина, благодаря, беше много интересно. Само да ви кажа, сега се сетих, че всъщност нашата зелена линейка продължава да обикаля улиците из различни градчета. Все още сме с линейка, може би след около 2013-2014 може и да сме слетяща чиния. Така че всичко е възможно. Светла Сердюкова май била казала, че магистралите били прашлясали, а хората се движили с такива и викаме език за магистралите. Да, сега малко архаично, но въпреки всичко ви напомняме още веднъж за нашата зелена линейка.